Здравейте хора, тук сме, чакайте си пуснат с капаната камера, пък и аз. Що с камера, не чува? Без камера. Без камера стана още по-зле. Те това ми скрина много хубав, прекрасен. Дяволски черен. Тъй. Сега, аз съм си прекрасен по принцип, да. Тъй се пускаме къде да ходим. Не знам къде. Знаеш когато се падне на всичко? Къде? То, какво? То пък е заета. Мачка ти го, стиска ти го, дига ти го кръченцата нагоре, като няма да повърне до така. Ви го прави като. Ами кой? Лудата ти бе щиря? Тя от 2 дена вече. Вот не ми дава да па... защото съм в няколко хората. Бил тук. Там не видях, не мога да кажа нищо. Вие като бил, какво не кажете? Що не го кажа? Ето. Дома се фейк. Кажи има. Какво мълчиш? На мен като кажа, аз какво да направя? Ако и се обада сега по телефона, аз какво ще каже? Аз имам ли лъкъл, имате ли да го чискам кучето в градите му? Ментално се казва. На подири няма кой да. Ето като това бе кръстата. Ето като ще прави кръстата вече. Има една дума. Така. Заговина, мръсна дума. Чакайте се сета тук местата. Не е много зле. Така. Сега се хубавата. Трак. Ментално се говори. Колко пъти го казвам? Днеска събота от неделя, понеделник ще наслиш. Така, айде бе, може да измъкна. Добре, тъй. Това нещо малко по-добре, така. Аз позвоня. Не е звънял. Да, ма не е звънял. Не е звънял мене. Но трябва да го чуя, ако звъни телефона ми. И стрите ми да звънат, не съм го чула, никой не чувам. Аз не видя е вънка. Метех на стаята, да се салон, ще изметех малко. Тук дето ядата метех. Така. Ами тук не мога да правя, сега ти ви каза. Ами това е хора, казах ви го.